Много кача. В смисъл, много голям ще. Аз ви правя една идея по-препеченки. Една идея какво? По-препеченки. Ама и аз бе, аз не смех заради вас. Тя ми подаха такива вкусни хръстъци. Дребни обаче. Йемен, видя ли се руката на тероризма? Северния Йемен. И Германия. Кана. Ама. Там са терористи. Ако знаете, в Германия, докато известта колко хора ме разгледаха, какви тежко въоръжени до зъби седеха, същия ден министъра вътрешния им излезе и каза, вижте какво, не искам да всявам паника, но положението е много сериозно. Разчитам на вас, на вашата бдителност, заканили се до края на ноември, ще бухнат. Не то Франкфурт по гарата и летището, защото това са най-големите в Европа. И аз слета вечерта. Разкостяват се прегледа на това. Отделно минаваш през едно много странно место. Минаваш през едно такова с тъмни стъкла. Значи зад тия стъкла има хора, фейс контрол, които точно оттам почват да се следят. Те си разпределят потока. Вече като минеш лентите и тия неща, излизаш по една пътека, тук са наредени 10 фейс контрол и двама до зъби въоръжени. Лошото не е. То се събличах, аз понеже пълто. Маша, Едно дай. якънце си взех такова без ръкави. Него си го облеках, че нямаше помотана с шал, яка и това. Тук като къснах на София, щех да слуша пливен удар. Там студено ли беше? Да. Не много, не, в Лондон беше много студено. Леле, един вятър като реже. Тори ли си нещо на главата? Как бе, през цялото време темка ми викаше еркечка баба. Като еркечка баба, ей да няма звук там. Естествено. Коле. Темка ми викаше като еркечка баба, тя самотна седи тук. Искам да ви кажа, че няма по-ефтин град от Лондон. Толкова ефтино е всичко. На Боянка не е? Там е Това. Там е шопинга, да знаете. На Бояна не, ти остави, не видя ги от Балкан Holidays и вика, моля ви се, не дайте и казвам, че не доказвам само за 2 дена. Какво бе, мамо ми, се разхождаш по краката? Лондон е един град, пълен с черни и сараби. Индийци има много. Индийци. Брази, това толкова го мрази и не искам да ме заведе там. Няма нищо английско. Това вика не е Англия. А най-ме впечатли метрото, то понеже е много старо метро. Братче, само тия най-дългите разстояния с скалата. Всичко друго Нали, е по-голямо през го ноги. направи. Не съм се водила там. Качваш се, слизаш стълби, езиката комби, то е старо. Никакви да сводести.